Петричани изринаха след публикации на сайта Е-новина за поголовна сеч в защитени територии и на безценни гори. Време е за оставки в Петрич. Излязоха с позиция пред медиите, членуващи в Обединени за Силен Петрич. След публикациите представители на сдружението са били заплашвани. Повече за скандала вижте интервюто с доктор Константин Качулев, здравен експерт към сдружението. В страниците на Обединени за Силен Петрич ние просто решернахме една информация от министъра на земеделието, мисля, че беше, ще ви излъжа, за незаконна сеч в района. Да. Колегата Ивайло Гушев получи незабавна заплаха. Обаждане по телефона. Естествено, той помоли всеки, който го заплашва, да се срещнат лично. Ма защо ще го заплашват? Сигнала не е от него, доколкото разбрах, от някакъв бивш депутат. Ми точно така, но ние просто разчернахме и едва ли не да го свалиме, като няма да сваляме нищо. А значи вече почнаха с бухалките срещу вас. Той имаше една проверка срещу него. Мисля, че сигнал от някой си, примерно Иван Иванов, Калини Иванов, не. Не можа прокуратурата да му даде сигнала и естествено това е анонимен. Така, така значи, работят. Така, значи бухалките вече се задействаха. Точно така, да. Сега очаква да ви сплашат. Няма как да ни сплашат. Ние работим с много силни хора. Mm-hmm. Нас не може да ни сплашат. Могат, пак ви казвам, битото куче да изплашат. Цялото интервю с доктор Константин Качулев може да видите този четвъртък в предаването Гласът на Петрич от 20 часа, веднага след емисията новини.